Русимов. Представете се за тези, които не ви познават. Казвам се Бисер Русимов. Родом съм от София. Повече от 15 години живея в град Бургас. Тук създавах своето семейство. Преди повече от 5 години имах възможността да стана част от структурата и основанието на Организация за закрила на българските граждани, с която имахме възможността да допринесем за редица родолюбиви каузи. Вие не сте политически обвързан, защо решихте да се намесите в казус, който е на няколко политически партии? За мен няма абсолютно никакво значение, че е на няколко политически партии. Щом е за благото на града и на гражданите, аз съм дължен да взема отношение в този казус. Какви са ползите за обществото, ако предложението бъде прието? Ползите за обществото са такива, че когато бъде избран районен кмет, в случая от гражданите свободно избран, бюджета ще бъде разпределен точно за нуждите на определения район. Бургас отговаря ли на условията за райониране? Абсолютно отговаря. Не може населени места в България, които са с 350 човека, се избират свободно от избирателите. Райони в Бургас, които са с население над 50 000 души, да се назначават общински служители. Тези общински служители нито са запознати с промените на съответния район, нито знаят как да бъде разпределен правилно бюджет. Какви са ползите за обществото, ако предложението бъде прието? Ползите за обществото ще бъдат големи, защото, както казах, избрания от избирателите, в случая районен кмет, ще бъде запознат с всеки един проблем на съответния район и бюджета ще бъде разпределен така, както трябва. И също така тези избиратели ще могат да държат отговорност на съответния районен кмет. Ако се приеме предложението, общината ще има ли натоварена допълнителна администрация, съответно и допълнителни разходи? Да, със сигурност администрацията ще нарасне, но за сметка на това едно правилно разпределяне на бюджет, отпуснат за съответния район, ще доведе до едно голямо спестяване на средства и насочено точно за определените нужди. Благодаря. Аз също.